Уважаеми дами и господа, наистина и радостно, не е лека задача да се очертае профила на такъв голям български като доктор Константин Стоилов. Още повече с тази наистина лаконична, много добра и отчетлива биография от неговата внучка Ана Трънкачитова, както и един държавник много често се представя с неговите речи. Поколението от 19 век, особено поколението на големите оратори, това е на парламентарната реч. И Стоилов е един от големите първомайстори на това изкуство. До някъде твърде, че не се прилича само Теодор Теодоров, който е наричан парламентарния лъж, но самия Стоилов просто тези речи са прочути и затова си струва да бъдат прочетени и издадени. Сега, когато разглеждаме този том в цялост, видяхме в основата му са тези други речи от 39-та година, трябва да кажем, че биографията е много важен и пролегомен, така встъпителни думи към делото и живота на Стоилов, защото ние знаем много малко за това. И сега в мен се държи някакво патетично похвално слово за доктор Стоилов. Мен ми се иска да го мислим като наш съвременник, защото в него, в стъпките, които той извършва, в жизнените му избори, има много от това, което продължава да ни вълнува и днес. Помислете си само, виждате го за мен, стегнат, по-европейски, стържен, вперен поглед от бъдещето. Това е поколението на едни момчета, които са родени в средата на 19 век. И това е много преломно време, 1853-та. Те не са поколението на поборниците, на точно тези, които слагат първите камъни, нали, имам предвид възстанията. Това са тези момчета, които високо образовани идват веднага след това. Първите стъпки винаги, ако говорим за този сблъсък еволюция и революция, то изборът на Стоилов задължително е изборът на еволюцията и просвещението. Това е неговата сила. И като той е малък, така го описва и неговата внучка във всички тези детски игри. Знаете, че в детските игри най-много личи характера на човека. Той винаги така с едно добродушно очудване наблюдава по-силните си приятелчета, които правят тези безкрайни подскоци, прескочи военни упражнения, а там не е неговата сила, той се пази, казва, аз съм леко да похватя тези неща. Обаче, когато се застане пред черната дъска в школото на Йоаким Бърб в Пловдив, се вижда неговата сила, как той учи. И езиците му идват от въздуха, математиката също. Много бързо веднага почти е ясно, че той трябва да продължи образованието си. Това е един много богат род. Рода на Стоян Захариев, неговия баща, значи това са и воденици, и животновъдство, и търговия, наистина тежки търговци, както се казва, голямото и стопани. Пътя към Роберт колеж е открит, където той намира една много добра среда, 5-6 българчета, най-добрите, Стефан Палерето, бъдещи и първи посланник в Съединените щати. Изведнъж това е поколението, забележете във времето, когато мнозина учат Симеон Радев избира Галатасарай, повечето са франкофили. Това са първите лудофили, по един особен начин, които ще градят до новата българска държава. И неговата внучка разказва, има в другите биографии, намерени са дневниците на училището. Стоилов е от учениците за пример. И казвам това, защото тези години в Роберт колеж са много важни. Представете си, това е времето на малко след борбите за българската екзархия, какво се случва в българската колония в Цариград, една от най-трудните, най-добре организираните, издават се вестници, там е Каравера, там е Дядо Славей и така нататък. Стоилов, разбира се, че е част от този поток и в същото време той е част от едно друго русло. На голямата европеизация той тогава казва, не мислиха времето да чета, чете класически езици, латински, гръцки, увлича се от Категина, чете тези речи на Цицерон и Лозотинал. Английските му преподаватели са смаяни, особено до най-много условно завършване на учебната година, когато той обяснява каква е ползата от моралните добродетели за развитието на малките народи и на един великолепен английски обяснява как той вижда бъдещето уредба на България и ролята на едно поколение, което сега изгрява. Те са поразени, казват, вие наистина голямото бъдеще, ако имате такива деца.
каквито виждате като този Константин Стоилов, дали този народ, тази нация наистина има голямо бъдеще. И съответно, още като Девроберт колеж, той мисли за другото си голямо образование, иска това да бъде възможно най-доброто, споделя със семейството, че му трябва едно пътно да отива до Виена, да размишлява на къде да поеме, дали да отиде към Обединеното кралство, към големите английски университети. И много интересен и този избор избира немското образование. Той владее прекрасно, разбира се, говори абсолютно свободно и пише на немски, френски и английски. Избира Хайделберг, където успява да вземе докторат, първият български доктор по право в новата българска история. Абсолютно подготвен човек, той заминава там 1872. Представете си степен, когато той дава своя лист, вече прави защитите си, какво се случва в българските земи, в войната, освобождението, той почти веднага се връща и вече изведнъж настъпва големия преломен въпрос, доктор Стоилов в България, къде е той, веднага му е дадена длъжност, първо на някакъв прокурор, окръжен съдия, но е ясно, че в бъдещето учредително събрание доктор Стоилов ще е от тези хора, които ще пишат Конституцията, няма по-подготвен човек, въпреки изключително късната възраст, 1953, през 1979 много мнение той. Между другото, Стамболов е не по-голям, защото това е поколение, което няма някакви други са, така да се каже, стареите, нали? Те са предимно страните на православната църква, някои по-възрастни приятели, средната възраст е доста ниска, но толкова подготвени хора в него няма. И когато той произнася една своя реч за общонационалния проблем, той с майка